9 часа и 17 минути. Това е Добро утро, Европа по Евронюс България. Следващия ми гост е професор Любомир Стойков. Здравейте, добре дошли. Медиен експерт, моден анализатор и автор на чисто нова книга «Публична комуникация и медиаморфози». Здравейте, добре дошли, професор. Добре, заварено. Четох, че това е, тази книга е плод на 15 години труд. Изследвате и медиите, и политиците, и имиджа, и комуникациите. Много всеобхватни въпроси, всъщност. Да, вярно е това. Те са всеобхватни и заедно с това единни, т.е. интегрирани около основната цел на тази книга, а именно да анализира, да направи диагноза на промените в мас-медиите, в имиджа, в политическата комуникация и като цяло в самото медийно пространство. Наистина 15 години работя по тази книга и нейната главна цел беше именно това обединение, това интегриране около основната идея. Как медиите променят нашия живот и как ние на своя ред променяме медиите в контекста на политиката, до голяма степен и на човешката комуникация. И кой на кого влияе повече? Кой променя другия към по-добро или към по-лошо всъщност повече? Всеки разговор за медиите неизбежно минава през социалните мрежи, през онлайн пространството. Много хора, в това число и политици, надценяват ролята на социалните мрежи, като смятат, че те са вездесъщи и че те много лесно биха могли да им дадат предимство в политическата надпревара, в изграждането на имидж, в затвърждаването на репутация. Последните американски изследвания обаче сочат, че социалните мрежи всъщност имат отслабващ ефект върху демократичните общества и доста засилва се ефект върху обществата с авторитарни режими, което означава, че наистина се нуждае от преоценка, преосмислене цялостната конфигурация, свързана с инфлуенсъри, с индивидуални персонализирани източници на информация. Това означава и влияние, необятната така мощ на фалшивите новини, на манипулациите. Даже слушах и това, което вие коментирахте тази сутрин относно този бунт на Пригожин. Дори и там човек трудно може да каже кое е вярно, кое не е вярно. Още повече, че в случая въпросният господин е майстор на манипулацията, на пропагандата. Той е точно владетеля на тези ферми, да. За тролове, владетеля, да. Разбира се, казва. Много образно ме вълнуваше. Да, заповядай. Бихте ли казали, от гледна точка на това, за което говорите и сега, удар по имиджа на Путин има ли тук? Има ли наистина сериозно подкопаване на доверието в него, разколебаване на неговия авторитет след случилото се вчера? За да кажа това категорично, трябва да имам достоверна информация, каквато даже и Евронюс няма изцяло, да казвам изцяло, и то с уважение за вашия професионализъм и към работата на колегите тук. По отношение обаче на едно тривиално обяснение, безспорно, че това е така щета върху този имидж, тъй като наистина ситуацията е на практика абсурдна. В един момент една важна група, която е свързана с тази военна операция, тази война, в един момент се оттегля, зарязва там своите рубежи, така да се каже, и тръгва към центъра. Те първо ще умуваме какво се е случило, защото вие знаете ли какво са разговаряли, примерно Лукашенко и Пригожин, тези преговори и така нататък. Да се върнем обаче на книгата. Това, което мен особено много ме вълнуваше, от една страна беше кои са така предпоставките за величието и падението на политическия имидж, от една страна, и от друга страна каква е ролята на така наречения polytainment. Защо той все по-властно навлезе в политическите обяснете структури. Обяснете какво дефинирате като polytainment. И политическата защото комуникация. Да, защото ние не сме специалисти като вас.
Polytainment е понятие, въведено от германския учен Андреас Дьорнер, което казва най-елементарно представлява смесване, миксиране на политиката и развлечението. Самата дума е неологизъм. Това, което аз се опитах да направя, е да надградя дефиницията за polytainment, като добавих тук и ролята на лайфстайла. Така че моето ново определение за polytainment всъщност представлява така смесване, интегриране на понятията политика, развлечение, лайфстайл в политическата комуникация с цел достигането до максимален брой хора. Защо? Защото за да се появи polytainment, трябваше да се стигне до една много голяма пропаст между политиците и избирателите, и тази пропаст беше започна да се запълва, след като развлекателните форми навлязаха в политическия живот. Тоест много по-успешни бяха онези политици, които не просто се правиха на шоумени, но които много умело, много компетентно използваха формите на развлечението, на шегата. Дайте, ако искате един хумора. Пример, защото примерно от българската или от световната политика, за да се ориентираме за какво става въпроса, знаем, че преди избори нашите политици стават изключително изобретателни, танцуват, пеят, прегръщат деца, помагат с какво ли не, явяват се в различни визии. Това ли имате предвид? Да, имам предвид и това. Когато един политик се държи по този начин, когато се шегува, когато се държи като рок-звезда, когато така прави неща, които са типични за обикновените хора, той стопява тази дистанция. Примери безброй. Можем да разгледаме примери за случаи, когато всъщност сферата на политиката са влезли реални шоумени и реални актьори. Като започнем от Роналд Рейган, стигнем до Володимир Зеленски, или пък на наша територия Слави Трифонов, или Бепе Грило в Италия. Тоест, това са хора, които те са подготвени от киното, от театъра, да се впуснат в политиката, защото носят със себе си този талант за общуване, тази разкрепостеност. От друга страна обаче, която е по-важна, това са най-големите политици. Кого да дам за пример? Примерно Уинстън Чърчил, или пък харизматични лидери, като Джон Кенеди, като Фидел Кастро, като Маргарет Тачер, даже, ако искате, и Ангела Меркел, лидери, които със своята харизма, Дьогол, генерал Дьогол също така, но и със своето остроумие, със своята необикновено наситена и в емоционален план комуникация, те привличат вниманието, те карат хората да им вярват и да ги следват. Важно е обаче да се подчертае, и това мисля, че е моят скромен принос, че редом с развлекателната страна от изключително значение е така наречения лайфстайл. Тук става дума за това как се шегуват политиците. Ако имаме време, ще ви кажа няколко такива примери. Има става около дума 2-3 минути, за това как те се хранят, какъв е техния кетеринг. Отделно ще има друга голяма книга. Това покрай готвача на Путин, да, Пригожин. Не само това, между впрочем, някои ваши колеги пропуснаха да отбележат, че всъщност дядото на Путин е бил готвач на Сталин. И от тук пак може да се търси някаква връзка. Сега това, което най-често може би ще интригува читателите на моята нова книга «Публична комуникация и медиаморфози», ще бъде защо политиците допускат такива ужасни, такива имиджови грешки, защо се излагат като кифладжи, защо стават за смях не само с секс-скандалите, но също така и с нелепото си поведение, да, с своята неадекватност. Защо? Защото не слушат пиарите ли или по друга причина? Имаме по-малко от 3 минутки. От една страна, защото им липсва често пъти компетентност. Липсва им култура, липсва им, аз го наричам дори, това е самокритичен дефицит. Липсва им чувство за самокритичност, чувство за самовзискателност, да не говоря за поведенческа неадекватност, нарцисизъм, наличието на нарцисизъм. И това, което е особено важно,
липса на яснота за ролята, за силата на медиите. Колко важно е ти да бъдеш откровен със своята аудитория. Откровен, когато си в студиото, когато си с журналист, когато си пред камера. Защо им липса това? Те, ако знаят и ако всички специалисти им казват това, че това би спечелило, че това би спечелило доверие, не само популярност, защо не го правят? Много са причините. Една от тях е самозабравата. Първо, властта покварява. От друга страна, алчността. От трета страна, наистина това, че все по-често в политиката и за съжаление сред политическите лидери има абсолютно случайно попаднали личности, които нямат съответните качества, в това число и медийно държание, в това число и умение да комуникират ефективно, умение да наистина да доказват смисъла на единството между думи и между дела. България е чудесен пример в последните седмици, така че много ми е забавно и в същото време тъжно, когато мои колеги, вероятно и вие самата сте го констатирали, днес политик пред вас казва едно, само след 3 дни, то вече на 180 градуса, какъв имидж, каква репутация, ако какъв са авторитет, щети прави на разлика имиджа, между тези понятия. Да, имидж, репутация, се. Авторитет. Да. Ако са нанесени щети, 30 секунди, как се поправят те и поправими ли са изобщо? Реконструирането на увредения имидж може да стане първо като провинение, провинилия се политик си признае грешката. Второ, като наистина започне да върши добри дела, да свършва нормално своята работа, да бъде полезен на обществото, на тези, които са го избрали, или в крайен случай да се отегли. Отеглянето с достоинство също е начин да се реставрира този имидж. И нещо, което е много лесно за всеки политик, за да не грешите, четете по-често Библията. Не допускайте нарушаване на 10-те Божи заповеди или поне онези, които гласат не кради, не лъжи, не прелюбодействай в пряк и в преносен смисъл. И като цяло четете повече. Благодаря ви много. Професор Любомир Стойков, медиен експерт и моден анализатор, за неговата чисто нова книга.